Здравейте в поредното видео от поредицата за нотациите на различните пъзели. В това видео ще ви покажем как се разбърква Square One. Така, първо как се държи. На Square One имаме две страни, които имат по едно цяло парче и две страни, които имат едно по-голямо и едно по-малко. Към вас трябва да сочи страна с две части, като към вас сочи тази, която е по-тъмна, като по-тъмен цвят. В случая с оранжевото и червеното, преценяваме, че червеното е по-тъмният цвят. Така, хващате го така, че ето тази малката част да е в лявата ви ръка. Хващате така и подобно на Мегаминкс не пускате. Средният слой няма да се върти, само горния и долния, така че ето тази ръка е много важно да ви стои на това парченце, защото то ще е много важна част от разбъркването. В нотациите на Square 1 няма букви, а само цифри. Първата цифра в скобата означава, че трябва да преместите горния слой, а втората цифра означава, че трябва да преместите долния слой. Наклонената черта означава, че трябва да завъртите ето тази дясна страна, като я въртите от край до край, отгоре до долу. Не оставяте така на средата, а я въртите изцяло. Ето така. Като ето това червено не го мърдате. Ето този пръст, това парче не го мърдате. Ето само така. Как се броят цифрите? Това е много важно така да се ориентирате. Малко е трудно в началото, но с практика ще свикнете. Еджовете, които са малките парченца, ето от тук до тук, се брои за едно. Ето от тук до тук това нещо се брои за едно. Корнерите, които са по-големите парчета, се броят за две. Т.е. от това отделение до това отделение, ето така, се брои за две. Т.е. от тук до тук е едно, от тук до тук е едно, а от тук до тук е две. Т.е. ако искате да завъртите 3, трябва да броите от тук до тук, защото това е 1 плюс 2, 3. Като през цялото време се ръководите от тази средна линия, тук да я наречем линия, това средно отделение. Т.е. ако искате да преместите през цялото време, трябва ето така да имате една непрекъсната линия отгоре до долу. Сега ще ви покажа едно разбъркване и ще ви стане по-ясно. Така, тук имаме едно. Така, следите ето тази линия, като едно казахме, че от тук до тук. Така че завъртате от тук. Ето това нещо трябва да се ориентирате по тази линия. Ако тук ви е 0, ето тук става 1. Отдолу имаме минус 3, като това минус означава, че е обратно на часовниковата стрелка. Така, ето от тук следите, ако това ви е 0, става 1, плюс още 2 на големия корнер е 3 или минус 3. След това имаме наклонена черта. Сега, гледайте да не се разконцентрирате от формата, защото ще стане малко не кубична. Минус 3 означава, че е обратно на часовниковата стрелка. Тук ако е 0, остава минус 1 и още 2 бройки, минус 3. Ето така. Защото тук имаме 2 за корнера и тук имахме 1 за едж. Отдолу имаме 3 по часовниковата стрелка. Така, тук имаме един голям корнер, което означава, че от тук до тук ще са ви 2. И след това имаме още едно за малкото едче. След това имаме отново наклонена черта. След това имаме минус 1. Минус 1 е т.е. обратно на часовниковата стрелка. Казахме, че едже е 1. Минус 1. Ето така. И минус 4. 1. И 2, 3. И още едно 4. Всичко се съпоставя с ето това нещо. С това имаме така.
минус 5. Така продължаваме да следим тези линии. Корнера са 2, плюс 1, 3, плюс 1, 5. Отдолу имаме минус 2, т.е. целият този корнер е 2, просто го въртим, то е обратно по часовниковата стрелка. Така, продължаваме с линията тук. След това имаме наклонена черта и имаме 0. 0 означава, че горния слой не го бутаме, отиваме само на долния слой. Минус 3, т.е. 3 обратно на часовниковата стрелка. От тук до тук е 1 и големия корнер е 2, т.е. 3. Въртим. Така, следва 5. 2 плюс 1, 3 плюс 2, 5. Отдолу е минус 3. 1 и 2, 3. Въртим. 3. Така, това казахме, че е 2. Ето тук през цялото време не изпускате това от очи. 2 плюс 1, 3. Отдолу е 0. Следва 0, отгоре не пипаме, отдолу е минус 3. 2 и още 1. Следва 5. 2, 3, 5. Отдолу е минус 5. 2, 3 и още 2. 5. Завъртаме. Отгоре е 4. 2, 4. Отдолу е 0. Това въртим насам. Накрая имаме 2. 1, 2. Понеже тук са две мънички, които се броят за 1. 1 плюс още 1, 2. И отдолу е минус 1. И имаме наклонена черта. Ето това червеното, както сме го хванали, така си остава тук. Сега ще ви покажа още един скрамбъл. Отново имаме оранжева. Тук отгоре-отдолу няма значение цветовете. Важното е отпред да имате страна с две парченца и да е по-тъмната. Отново имаме оранжево и червено. Отново взимаме червеното и броим. Имаме минус 2. Горното обратно на часовниковата стрелка. Минус 2. Отдолу е 0. Завъртаме. Отгоре е 0. Отдолу е 3. 2. 3. Отгоре имаме минус 1. т.е. 1 обратно на часовниковата стрелка. От тук до тук казахме, че това е 1. И 5. 2, 3, 5. Минус 2. И минус 5. 2, 3, 5. Минус 1. И 0. Отдолу не го пипаме. 0. Отдолу е минус 3. 2. И 1, 3. Така, отгоре е 3. 2. И 1, 3. Отдолу е минус 1. Опс, обратно. Отгоре имаме минус 3. Отдолу имаме 0. Отгоре имаме 4. 1 и 2, 3 и 1, 4. И отдолу имаме минус 4. 2 плюс 1, 3 плюс 1, 4. Нямаме черта, така че оставяме така. И това е за разбъркването на Square 1 или Square 1.
Малко е трудно в началото, но се надяваме да тренирате и да ни помогнете с разбъркванията в някои от следващите състезания. Чао и до скоро!